Задължителните данъчни декларации, фиксиращи притежаването на недвижими имоти на гражданите, липсват на Старозагорския пазар, това установи репортерската ни проверка днес. Бланките на стойност само 100 лева липсват не само в синдикалния дом, но и в пощенския клон и в общината. Добросъвестни граждани за пореден път обикаляха споменатите обекти, без да се здобият с желания документ. Пощенския клон такива не са получавали от 15 дни, въпреки ежедневното търсещите данъкоплаци. От гишето в фоето на общината са се изкупували големи количества, явно е, че и в Стара Загора се развихря черен пазар за данъчни декларации. Опарени твърдят, че за попълването им тарифата негласно съгласувана между адвокатското съсловие е 5 бона. Последните предлагали и закупуването им срещу 1000 лева. Трудно гражданин би попълнил от първия път една такава декларация, човек трябва да я стривиши, коментираха някои, за да се оправи с обърканата декларация. До този момент едва 1000 души са декларирали недвижимото си имущество, а до 31 март те би трябвало да наброяват 200 000. А иначе данъчните служби предупреждават. При недобросъвестно попълване на декларацията относно екстрите, парно-алуминиева дограма, окачени тавани и други, ще се извършват проверки. Ето каква бе ситуацията днес в синдикалния дом. Добър ден. Много се извинявам. Виждам, че сте много заета. Виждам какви са опашките. Госпожо, извинявам се и пред вас. Имате ли, госпожо, данъчна декларация? В момента нямаме данъчни декларации, имаме само приложение към данъчните декларации. А продавате ли по принцип тук? Да, продаваме. А кога ще има? Не мога да ви отговоря. Когато ни донесат. Всеки ден ли е така? Няма? Или по принцип до обяд ли ги продавате? Кой ви снабдява? Когато имаме, продаваме, докато е работното ни време. Какви са най-често неяснотите по попълването на тези данъчни декларации? Предполагам, има много въпроси към вас и вие трябва да отговаряте. По-често грешат при ползвателите в декларацията, където са ползватели, там се допущат повечето грешки от гражданите. Имате ли представа колко души са минали до сега с попълнени? Ориентировачно. Това е за днес само 250. Госпожо, лесно ли си попълните декларацията? Да, да. Да, не ми представя. А кога си я купихте? Моля? Кога си купихте декларацията? Може би преди 2 седмици на трита чечура в пощата, където е. Благодаря ви. Вие, господине, лесно ли попълнихте декларацията? Не е ли много сложно? Благодаря ви. Сравнително лесно. Има и трудности, но като вникне човек в указанията, може да се справи. Откъде си купихте данъчната декларация? Тук от бюрото. Благодаря ви. 850 бяха декларациите, които сме приели. 850, момент, да, 850. От началото на приемането на декларации. Въпреки финансовите затруднения, колективът на ХЕИ Стара Загора с чувство на отговорност и професионализъм е изпълнявал своите задачи на делегиран орган на Министерството на здравеопазването по изпълнение на основните изисквания на профилактиката за опазване на общественото здраве. Отчете днес доклада си директора на ХЕИ доктор Тенчо Тенев. Годишното се отчетно събрание за 1997 година проведе днес колектива на ХЕИ Стара Загора. Вече в новата си сграда, чието окончателно завършване е планирано за първото тримесечие на 1998. Гост бе доктор Цвета Тимчева, главен експерт, сектор профилактични програми към управление здравна профилактика и държавен санитарен контрол към Здравното министерство и Даниела Митева, заместник директор на районен център по здравеопазване. 36 лекари, 20 други специалисти с висше образование, 76 човека с полувише и средно образование и 65 служители. Друг персонал обезпечават държавния санитарен контрол на територията на регион Стара Загора, обхващащ 5065 квадратни километра с население 391356 души от 11 общини. Отчета се изпълнение на набелязаните цели, а именно – намаляване интензитета на рисковите фактори на жизнената среда и начин на живот и запазване на достигнатите показатели за заболеваемост и смъртност чрез успешно контролиране на заразните и паразитни болести и подобряване профилактиката на проблемни заразни и паразитни болести.